Само долу, долу, пъти. Дай, докъдето можеш. Айде, още една отказ. Дай. Искам още една да направиш, последна. Още две. Още една, последна. Тук вече разграничаваме мъжете от момчета в залата. Нали така? Добре. Още едно такова дай. Бързай. Трябва да си викаме верно шофьор. Да не отлагаме неизбежното, викам. Да. Един ден всички ще почиваме. Какво тренираме днес? Любимата мускулна група на всички крака, естествено. Днес тренираме крака с акцент на предно бедро. На предно бедро, от гледна точка на това, че ти преди това ми сподели, че реално днес ти е по-скоро ден за предно бедро, но ще направим целите крака с акцент за предно бедро. Обикновено аз правя така, понеже тренирам краката в един и същи ден, веднъж почвам от предното бедро към задното, следващия ден почвам от задното към предното. Няма грешен подход, нали? Вече много зависи кой къде изостава. Добре, в моя случай свикнал съм, когато имам повече храна в период на годината, да речем от октомври до април, гледам да ги правя предимно по два пъти. За да имам някакси по-добро възстановяване, да имам по-голямо покачване на мускулна маса. Когато имам по-малко храна, сбивам упражненията, правя да речем 3 за предно, 2 за задно. Тренировката ми не продължава много дълго време за цели крака и ги правя веднъж седмично. Докато като имам повече храна, ги правя 2 пъти седмично. Кое за теб е по-удачно и как, да речем в моя случай, как е най-оптимално? Има логика в това, което казваш, нали, да бъде правено по този начин, но за мен аз ти казвам, двете тренировки не са задължителни, по-скоро е качеството на едната тренировка, която ще направим. В смисъл, удариме ли ги прекалено добре в една тренировка, според мен втората е излишна. Мисъл, втора тренировка може да си позволим, ако наистина не сме се раздали максимално в първата тренировка. Така че в зависимост от това какъв е прага ни на поносимост към тренировката за крака, нали, от това зависи дали е добре да ги тренираме 2 пъти или само веднъж. Какво ще кажеш за обувките? За обувките няма нещо специално, нали. Не съм забелязал, нали, кой знае каква разлика. Знам, че има много голями фенове, нали, да клякаш с специални обувки за крака или с равни подметки, или пък на бос крак и така нататък. По-скоро тук за мен акцента е върху самото изпълнение на упражнението, работата на самия мускул, не натоварването на ставата. Когато тренирам с равни подметки, се чувствам най-комфортно и най-стабилен. И това е в момента, защото в момента не слагам някакви невероятни килограми. Когато съм се опитвал да слагам доста по-големи тежести, щангетите са били супер окей. Чувствам се много стабилен, имам дори повече сила, а с по-дебели подметки не ми е комфортно. Може да говорим конкретно за упражнението плек, трябва да кажем. Нали, не за машинните упражнения, не ми че дава толкова голяма разлика. По-скоро е манипулиране от точката на натискане, примерно, нали, дали ще искаме да натиснем повече от предната част на стъпалото за предните бедра, от петата за задните бедра и така, в смисъл. По-скоро това нещо. Но ако говорим за стабилност на упражнението плек, определено с щангетите има голяма разлика. Но пък щангетите са нормални щангети, разбира се, ако искате да са качествени, хубави, струват над 250 лева. Да, и това ли е нещото, което буквално ще ви реши проблема с краката, нали? Но това, което съм ползвал аз беше над 300 лева и стабилен съм, но не смятам, че има нужда за моите цели. Ако някой не си развел достатъчно добре краката, то най-вероятно не ги тренира. Не се е трудил достатъчно качествено, защото аз наистина съм виждал как могат те да реагират, особено ако това нещо бъде постигнато в една по-ранна възраст, защото наистина с годините, особено при мъжете, обемите в краката много по-трудно стават постижими, много по-лесно е, нали, в една ранна възраст да ги натрупаме от тези обеми и да ги поддържаме във времето, отколкото, нали, може би ще е проблем, ако да кажем сме 40 плюс и тепърва тръгваме да изграждаме някаква маса в краката, но като цяло при по-млад индивид, според мен, ако липсват размерите в краката, значи липсва качество на тренировка. Какво правим първо упражнение? Ами, понеже се разбрахме днес, че ще заакцентираме върху предното бедро, ще започнем с едно хубаво разгряване на мускула, естествено с най-така изолиращото движение, лек екстензията.
така. Как е позиционирането на облегалка? Аз винаги обичам облегалката да е една идея по-назад, с идеята тялото да може да легне повече, тогава самото натоварване върху квадрицепса става много по-високо. В смисъл, можем да акцентираме в най-горната част. Започва от по-горе. Когато е добре развита, пък при позинга дава ни много хубави дълбочини тук, които дават илюзионно, карат краката да изглеждат много по-живи и развити. Разбрах. Гоним ли повторение или гоним... Значи, понеже започваме обикновено започваме така. Първо упражнение, в смисъл първата серия, нека да направим 30 повторения. Стъпалата на къде? Стъпалата трябва да сочат възможно най-много към теб. Мисъл, не, имам предвид контрашпиц. Точно. Контрашпиц. Вече манипулирайки, ако отвориме леко, ще влияе повече на медиалните глави на квадрицепса. Ако ги събереме отпред, ще влияе повече на латералните. Аз ще направя 10-10-10. Другото са, което виждаме например малка грешка при теб, е пускането под 90 градуса, което ще рече, че ние трябва да приберем машината още малко навътре, ето яка, защото само когато падне под 90 градуса, вече започва да се натоварва много добре и шивашкия мускул, както всички го знаят, най-дългия мускул в тялото. Тридесет повторения. 30? Да. Аз ги направих. Да. 10. Да. Оп. Дигаме тежестта и следващо ще направим 25. 25? Да. Правим 30, 25, 20, 15. После ще направим една серия all-in с разтоварване, дроп серия. След това ще достатъчно добре загрява вече за всички други движения. Колко упражнения правим? За предно бедро ще направим 4 или 5. 2-3 упражнения ще направим за задно бедро. Всичко зависи в това как... Това си е сериозна цифра. То много зависи колко ще се вложи в самите серии, броя на самите серии, не само самите упражнения. Ще гледаме да не правим много серии от едно и също упражнение, по-скоро да ударим под различни. Ще се опитам да ще се вложа на макс със сигурност. Това е без съмнение, вече зависи моя макс докъде ще стигне. Да. Яката хубаво стегнати нагоре, точно така. Ако наклоним това тялото напред, напрежението ще го държим малко повече в предната част на бедрата. Защото аз винаги, когато правя, облегалката ми е тук и стоя горе-долу ето така. Да. Сега имаме 20. Да. Точно. Бавно и контролираме, смисъл контролираме тежестта, бавно и контролира надолу, минаваме под 90 градуса. Една идея по-експлозивно нагоре, почти спираме и хубаво стягаме в най-горната част на скула. Точно така, колкото така. 20 повторения. Са 15. Да. После с целия стак, дроп. Да, после ще направим... Колко е дропа? Дроп ще направим 10 плюс 5 плюс 5. След това ще направим още веднъж само частични... Пак още веднъж на дроп серия ще направим само в най-долната част. Частично повторение, под напрежение почва да държим. Без пълна екстензия. Те са като четвъртинки такива. Още една идея. Пускай само надолу. Хубаво пусти надолу. Пълен обхват на движение, пълно развитие. Половин обхват, половин развитие. Частично развитие. Добре. Това е много важно също при краката, Това е пълна амплитуда на движение, защото много хора обикновено при избутващи движения, при клековете и така нататък не слизат под паралела. Освен, че се получава много по-хубаво разтягане на самия мускул, 10-5-5. Да. Силно, мощно. Точно така. Още малко тъси надолу, набързай. Още 6 повторения, не 5. Още 6 повторения. Добре. Дай сега, искам само в най-долната част да направим 6 повторения. Така. Добре. Бързай. Още път също нещо. Само долу. Долу, клати. Дай, до трето можеш. Още една отказ. Дай. Искам още една да направиш, последна.
Айде. Добре. Още две. Още една. Последна. Готово. Това е. И тук сме готови. Тренировката приключи. Защо седалката е така и какво целим? Значи ъгъла на седалката пак променяме дълбочината, която можем да пуснем самия хоп. Така ще оставим така седалката, за да можем максимално много да пускаме. Това зависи много и от корема да тренираш понякога. Сега искам единия крак да го свалиш. Само единия крак. Кой ще започнем? Така. С десен. Хвани се съдръжката. С така. Тази ръка е хвани ето там. Така тялото искам да е наклонено на една страна. Така. Не. Ето тук се хвани. Добре. Точно. Така искам да е тялото. Сбутваме. Падат двете тежести и почваме да пускаме коляното да идва директно към рамото. Точно към рамото. Точно така. Така. Правим 12 повторения. Хубаво пускай дълбоко. И така изпълваш, сменяш краката, завърташ тялото насам, пак така се панчи, задръжката и това. Точно към рамото. Така е добре, да. Добре. Не бързай. Така. И без да почиваш сега, сменяш пак краката и правиш 10 на 10. Тук сега се вижда колко много работи и задното бедро в момента. При това положение на краката. Така. И слагаме защитата и пускаме. Добре. Слагаме още тежести и ще направим още една съща серия. В коментарите бяха прави, че трябва да викам линейка. В близкото минало, когато преминах доста хора, нали, в смисъл, за едно време не ми е практика. Тук градинката отвънка много често беше... Оповръща. Да. Много често хора туряха през устата. Айде още една серия направя. 12-12, 10-10. Обързай, добре, точно към рамото да пада. Точно така, дълбоко. Така, това положение е добре, да. Това е идеалност. Имаш постоянно напрежение в момента на мисия. Постоянно напрежение. Не. Та ще вземем още една последна серия тук. Слагаме ли още такива? Ще сложим, да. Бройки? Също, 12-12, 10-10. Бавно и контролираме. Точно така. Не бързай. Бързай. Още малко по-високо избутвай. Така, точно това е. Само мускул. Точно така е. Това идеално става. Още едно. Добре. Бързай. Бързай още две. Още едно. Готово. Остава. По принцип не съм от най-големите почитатели на клека, не мога да кажа, че съм човек, който винаги прави клек, но е хубаво да направим и клек днес, за да се види по хубава правена форма, и като цяло, но според мен аз никога не правя първо движение клек, нали? В смисъл, както всички други видя и в другите тренировки, винаги правим някакви по-изолирани предизтощаващи упражнения, преди да направим тези по-рисковите, тежките. Ние това си говорихме с Радо, той също. Клека го остава по-навътре в тренировката, за да не се изхвърля и да не се контузи. Самото мускулно усещане ще е много по-добро, интегралните са ни много по-малки, ефектът ще е същия. Нормален клек. Така, нормален клек, краката леко отворени. До тук. Само долу помпаш, точно така, долу помпаш. Не бързай. Изпри хубаво гърба, право нагоре бутай към мен, точно. Да, връщай, не бързай. Връщай. Още една идея по-високо и по-бавно. Това е. 10 повторения. Не бързай. Една идея още ще отвориш малко. Коленете да са една идея по-отворени към стъпалата. И цяло напрежението да е в клювко. А хакен клек ти фен ли си? Фен съм, да. Фен съм, защото това е машината, която така
пълноценно натоварва квадрицепса. И съм забелязал, че от хакинг лека се получава. Да, в смисъл много добре. Латералната глава на бъда мускула много добре може да бъде развита. Тя е много важна, особено при гледайки отпред тялото. Става точно хиксобразното. Много хубаво изпъкват целите крака. Колко бройки? 10 повторения, без да бързаме. Не бързай. По-бавно. Нали 10? Да, точно. Обикновено обичам да правя едно движение с по-тясно събрани крака, за да може да се натоварят повече латералните глави, едно движение с по-отворени крака за медиалните глави, за адукторите също. Говорихме ли го за пауърлифтърите в залата и как борещи се с тях, оставаш ли ги следите от талк? Ами, аз имам един сериозен пауърлифтър, Иван Майсторов, който той е бивш мой състезател, той си тренира редовно тук, но той не използва талк, допък използва големи тежести. За щастие тук залата позволява. Не е лошо да кажем, че може да прозвучи някакси надменно, но той не може да използва малки тежести. Той не може да използва малки. Той е свикнал да тренира с... Той е свикнал да тренира, плюс това неговата сила, той не може да се натовари с малки тежести. Да. Той не прави някакви движения, нали, абсурдни, той си тренира в правилна форма с големи тежести просто. Това е също като трибоя, ще бъде също като бодибилдинг. Трябва да имаш талант. Да. 100 кила за него са... И здрави стари трябва да видиш. И здрави стари. Точно. Дълбоко. Право тяло, дълбоко. Не бързай. Връщаш, не бързай. Да, изцяло напрежение държи от мускула. Не спирай, дай, помпай. 10. Готово. Правим още една последна серия и ще минем да ги довършим вече на как машина. Ние това ще го говорим в отделно видео. Ама до каква степен аксесуарите са важни за състезател за постигане на максимални резултати? Пак, за да можем да изолираме тия фактори, идеята е пак да концентрираме напрежението изцяло да падне върху мускула и искам такива слаби звена. Нали, аксесуарите ни помагат, дали ще бъде за хват, дали ще бъде за стабилност в китките, нали, тук в случая стабилност в ядрото и така нататък. Тези аксесуари ни дават това спокойствие и сигурност, за да можем да се натоварим и да акцентираме само върху мускула с по-сериозни тежести. Аз съм виждал хора, които наистина слагат аксесуари само за спокойствие. Да, абсолютно. Това е като... Абсолютно. Като спотъра на лежанката. Точно просто така. Да ти е спокойно. Ти като кой тренер казваш? Не, смисъл, ще да кажа, че нали, като колана, който е за автомобил, макар че той не е само за спокойствие, нали, но знаеш, навика го има и... Даже имаше някакво, не знам, проучване, изследване, сравнение, че колана при по-висока скорост дори пречи този на автомобилите. Не бързай, само не бързай, аз ще помогна, ако трябва. Пуска по-дълбоко. Отвори коленете. Да. Още. Само помпаш. Добре. Айде. Краката са ми бетон. Както каза Кобрат, strong and бетон. Strong and beton, really. Тежестите не са големи. Тежестите не са големи. Да. Но и да искаш не може да бъдат по-големи. В случая ти сам виждаш, че те са буквално кръвонапълното е толкова голямо, че ти се ограничава движението. Сега. Пак машина. Последно упражнение за квадрипс и минаваме на залата. Като тук сега също акцента няма да е върху някакви супер големи тежести, защото пак те ще са невъзможни в случая. Но искам дълбоки повторения и избутването да става от точката на пръстите, за да може максимално много напрежението да е върху предното бедро. Така сега? Така, малко по-ниско краката и малко по-отворени ще ги направим. Да, е така. И бутаме от точката на пръстите. Правиме 7 повторения без да заключваме и след това последните 3 с заключване. 7 до долу обаче, буквално до долу. Точно така. Искам буквално да чуеш
почти да чуеш удара на метала в машината. Бих си чул ставата. Това е темп. Още по-надолу, още по-надолу, още по-надолу. Това е дълбочината. 7. 7 и сега вече с лека пауза можеш вече горе да направиш. Да, и още едно. Пауза, още едно. Пауза, последно. От пръстите буташ. И оставям. Добре. Това беше да усетиш работата. И сега вече ще сложим още малко килограми. Добре. Но. 2. Точно така. 3. 4. 5. 6. Така, 7. Спираш. Айде сега 3 да направиш с палата. Добре. Дай. Само секундна фалка. Добре. Последно. Готово. И ставаш. Ще мога да си отида от къщи след тази тренировка? С кола, да. Има кой те вози. Значи истинските зали като тази имат винаги тест за качеството на тренировка за крака. С стълби. Няма ли стълби, значи залата не е от. Ще ме намерите утре, само ме завиете. На диванчето тук ще е супер. Това последна серия ли? Ни, по-скоро не. По-скоро не. По-скоро предпоследна. How about new? Вие двете бяха така въвеждащи и сега ще направим вече основници. Краката са голям мускул, имат много така висок мускулен тонус и позволяват наистина доста по-обемни тренировки. Да, и като брой повторения, много, даже повече, много от хората краката им реагират по-добре на по-висок брой повторения. Аз обикновено обичам, примерно да кажем, за по-висок брой повторения за квадрицепсите и по-нисък брой повторения за задните бедра, заради повечето бързи мускулни влакна, които има в тях. Примерно да кажем 8-12 повторения за задните бедра и 12-15 за предните, до 20 нали, не е излишно, макар че обикновено в движенията като клек винаги гоня около 10-ка, смисъл, нали, около 10-ка ми е така любимо число. Екстензиите 15-20, лек пресата 15. Четох някъде, дори не си спомням термините, какви използваха, но едва ли не, че точно краката реагират при по-високи повторения, защото едва ли не ги използваме най-много в ежедневието. Което е факт. Последно време с всички тия автомобили не мисля, че са от най-използваните. Но те като цяло са предназначени, смисъл за голямо натоварване и е нормално за да трябва да ги хипертрофираме, да трябва да ги натовариме повече от това, което поемат ежедневно. Поразявам се, защото не ми стига въздух явно. Тази дълбочина е добра. 6. 7. Пауза. Дай сега додолу. Пауза. Додолу. Пауза още от 2 такива направи. Додолу. Последно. Додолу. Оставаш. Трябва да си викаме верно шофьор. Не съм имал просто случай до сега, когато с подобни тренировки за краката да не реагират. Пак казвам, че за мен това е мускул, който наистина може много бързо да придобие обеми. Не ги ли придобива, значи наистина не се натоварва правилно и достатъчно. Може би ги е страх хората от повечето тежести. Ами, просто защото си е така един тест не само за мускулите на краката, ами аеробно за цялото тяло, защото тук много натоварваме сърдечно-съдовата система с упражненията и затова и се чувстваш толкова изморен в момента, нали? Не само реално ти натоварваш мускулите на краката, но цялото тяло се чувства изморено. Тоест, едва ли не тялото влиза в някакъв авариен режим и започва да бие аларма, че нещо не е наред. Да, всичко е пулса, виждаш, сещаш, пулсът честота е много по-висока, отколкото сега, ако сгъваме за бицепс, едва ли ще мога да стигнеш този пулс, примерно, който си в момента. Опитвам се да разбера каква е причината, предположение, че и до ден днешен, след толкова много тренировки, тръгвайки към залата, знаейки, че имам да правя крака, настроението ми е доста по-минорно в сравнение с психологическата бариера за това, че следва нещо тежко, дори чак се притесняваш от това, което следва. Имаш лек страх от това, което следва. Абсолютно. Просто този дискомфорта, който предстои, искам да го избутам и да влияе на психически. 7, постоянно напрежение, максимално дълбоко и 3 с пауза. Последна серия, най-добрата серия.
Ласт сет без сет. Идеално. Това е. Това е перфектното изпълнение. Добре. Още едно такова дай. Добре. Ай сега додолу. Добре. Додолу. Добре, додолу. И още едно последно. И още едно последно. Додолу. Сам оставяш. Супер. В името на прогреса. Сега искам да опитаме нещо, което не знам дали си го правил. С изправено тяло. В смисъл, така да стоиш с изпънати ръце и да сгъваш с задното бедро. Така. Виж как леко... Имаш едно пружиниране. Да, с изправени ръце. Така ще махнем участието на долната част на гърба. Точно така. Сега се опитай да сгъваш долу-горе. С заклащане. Точно така. Така. Добре, не бързай. Пускай додолу и горе стягай, почти спирай горе контракция. Добре. Дай по-нещо строение така. Добре. 12. Като тук пак можем да манипулираме ъгъла. Положението на краката пак трябва да е в контрашпиц, за да може да затваря задното бедро и по-малко прасеца. Но пак, отваряйки по-настрани краката, препъргаме повече напрежение в двуглавия мускул, в biceps femoris, който е. Вкарвай ги по-навътре краката, в полусухожилния и полуципестия мускул, защото ние тук имаме реално 3 мускула. Двуглавия, biceps femoris, който е външния мускул, той много добре се вижда при позите като странично гърди. Той е най-видим, докато полуципестия и полусухожилния мускул са много видими, когато правим примерно двойния бицепс отзад и стегнем. Да, тези дълбочини, които се виждат. Така се натоварва много чисто долната част на задните бедра и се минимализира участието на долната част на гърба, което по принцип взима доста превес в движението. Сгъванията за бедрените сгъвания наистина долната част на гърба участва активно, когато са несъобразени тежести. И после ще направим още 2 серии вече напълно легнал, но ще разделиме движението на 3. 1/3, 2/3 цяло движение. На 3 части ще го направим с частични цели движения в една серия ще го направим. Като 21, само че... Да, само че ние 21 се прави примерно 7 къси, 7 високи, 7 ниски, 7 високи, 7 цели. Тук ще ги направим едно късо, 2/3 движение, цяло движение в рамките на 3 повторения ще завъртиме всичките зони. Въздух не ми достига. Въздух! Какво беше? Мечка, страх? Мене не. Догоре, долу, стягаш. Така ще го направим и следващото. Пак имаме 12. Или пак Като бой повторение ли? Да. 7-8, значи ние ще ги броиме 1/3, 2/3 цяло, 1. 7-8 по 3. Реално. 7-8 цели трябва да направим. Така, сега хубаво щупи краката. Така. Легни си, да, нормално се хвани за дръжките. Така, 1/3 късо движение. Аз ще ограничавам, дай. Да, връщаш. 2/3 връщаш, сега цяло догоре. Така. Късно, първото по-късно, да. 2/3 цяло догоре сега. Добре. Връщаш. Връщаш. Цяло. 3. Не бързай. Връщаш. Връщаш. Цяло. 4. Не бързай. Връщаш. Цяло. 5. Полупусти додолу. Свръщаш. Връщаш. Цяло. Още 2 така. Не бързай. 2/3. Цяло. Още едно така. Връщаш. 2/3. Цяло догоре. Хубаво стягаш. Пускаш и оставяш. Това. Как го усещаш това? Тегаво. Тегаво. Тук вече разграничаваме мъжете от момчета зад. Нали така? Големи ръце сме виждали долу. Сериозно, тазираш ще се личат по краката. 2/3. Цяло. Добре, 1. Връщаш. 2/3. Цяло. Цяло. Още 2 такива пожелаш. 2 такива турения. 5. Бързи. 3. 2/3. Цяло догоре. Стяга. Готово. Идеално става.
Следващото какво е? Принцип абдуктор, адуктор и мъртва тяга с свит колене. Колко серии? 3 серии по 10 повторения от всяко упражнение. Като Ботел се го натоварихме доста в упражнението, което беше с един крак. Ти сам го усети там, че участва много. Да. След това Задното бедро и хотел са. след това в клека и сега вече ще участва и в тягата. Изправи хубаво гърба и дръж напрежението само в задните бедра. До тук, да, връщи. Изправи хубаво гърба, хубаво изпичи. До тук. Не бързи. Бавно отзад, да те разпегне. Още малко по-голяма чупка да дръж в краката. Добре. Не бързаш, стискаш и продължаваш да стискаш, когато вече те спира машината. Да. Спараш, задърваш. Спараш, задърваш. Тези детайли са важни, бе. Не бързай, изправи фул гърба, изпочи грите. Да. Дръж постоянно свити коленете и акцентът е само отзад върху задното бедро. Точно така. Прасец. Ще направим 2 бързи движения за прасец. Добре, да. Стандартна машина. Окей, ще. Отвори леко, отвори стъпалата, точно така, за да може натоварването да получи във вътрешната глава, точно така. И сега искам да виж максимален стречик надолу и го правиш на 2 пъти. Дигаш веднъж колкото можеш догоре и след това още път довдигаш се на втори път, точно така. Да, това е нещо. Точно така. Веднъж дигаш колкото можеш високо и след това правиш второ движение, което е след да се опитваш още по-високо да отидеш. Съответно това движение, предпочитам да го правя с леко събрани отворени стъпала и събрани пети, за да участва повече в вътрешната част. Колко повторя, аз не те питах, направих 12-тина. 12-15 повторения. Тези 10-15 повторения за прасец са окей, аз съм фен на подкат. Тежко тренира за прасец, не е супер високите бройки. Тук към края на видеото ще имам повече кътове, за което се извинявам, но... Поне истинско видеото. Да, Виждаме как трябва да изглежда човек, който... Към предела на силите съм си. Който се владната и ето за крака. Колко серии? 3 серии, 4 серии ще направим. Аз предпочитам първо да направим 4 серии тук и след да направим само 2 серии на седналия прасец, за да можем да товарим и малко бъдеща част солеус. С акцента беше пак казва предното бедро, да товарихме латерална медиална глава. Товарихме солеус, да се натоварихме задните бедра доста да играе. Дуктора. Целите крака ги чувствам да. На бетон. Нямам, свърчиха ми думите, брат. Хубаво, че поизговорихме нещата в другите епизоди, сега тук можем да си помълчиме. Свърчиха ми думите. Защото до тук избуташ и до края. Избутам. Къде ще хода? Тук пак много важно това пълно обхватно движение да се прави. Пак казвам, че пълно движение, пълно развитие. Частично движение, частично развитие. Да не отлагаме неизбежното, викам. Да. Един ден всички ще почиваме, така че... Догоре. Последните леко повторения само ги напомпай вече, без... Като не можеш вече, продължай само да помпаш колкото можеш. Точно така. Това е. Задържи долу, готово. Краката къде са? Стъпалата къде? Окей. Напред. Да, напред. Тук не ги въртиме на никъде, краката са напред, защото колкото по-събран и краката, толкова напрежението и до повече външната част. Отделно самата машина товарва. Демек, ако там акцента ни е бил върху тая вътрешната глава, която е натоварена максимално, сега акцента ни е тук. Точно така. Още една така серия и сме окей.
И бързай. По-малко с ръцете, повече с краката. Стяй, добре. Това е. Аз бях туто финито още на това. Игри на волята в Благоевград. Как се справих с днешната тренировка? Ами, винаги може и по-добре, но мисля, че да направя прав път и хубавото е, че наистина Оцелях. оцелява. Не се пестиш, има хляб в тази. Оцелях. Следващата тренировка ще е за ръце. И както не веднъж съм казал, след онези гръмки изявления, които прави в предишните видеа, този път няма да тръгна с голямата кошница, ще тръгна смирен, очаквайки абсолютно всичко. Така че до следващата тренировка, която ще е за ръце и чао!